Господин Хубчев, след равенството с Локомотив София, мнението ви за мача, чуем. Според мен, без да изпадна в подробности, играхме добре до към 65-та минута. След това смело мога да кажа, че силите не ни стигнаха. Малка тайна е, че още на по времето имахме трима човека, които имаха проблеми и трябваше да бъдат сменени, но стиснаха зъби, излезнаха и играха момчета колкото могат. Лично не мога да хвърля вината върху отбора, в никакъв случай. Точно обратно, мисля, че всеки дава това, което може на този етап. Как ще коментирате тези проблеми, които имаше, защото Спас Георгиев така беше след като се изправи и получи така някакво минути почивка, пи вода и хубаво припадна. Нормално ли при тези жеги да се играе, има осветление, стадиона, говорим за някакви правила. Има ли смисъл да коментирам или да казвам каквото и да е по този въпрос? Жегата е еднаква и за двата отбора. Доколко е целесъобразно това да се случва, други хора трябва да го решават. Мене ме интересува отбора. Не е само той, между другото, имаше и други хора. Аз чух, че има и едно-две момчета от Локомотив, които са имали проблеми малко с световъртежно. При тия жеги смятам, че е нормално. Вече трябва да се прецени дали не е опасно вече да здравето. Ще успеете ли да вдигнете физически отбора за следващия ланч? Погледи и контузията, която получи първо? Първо трябва да доктора ме информира, че в понеделник ще направят хората, които имат проблеми и да се установи какъв е проблема точно. Надявам се всички са здрави. У нас така или иначе от 13 човека са ни ценни. Няма как да се лишаваме от нито един. На Траноре не стана ясно, контузия ли получи или получи той? Удар, доколкото разбрах е получил, който след това има създава проблем. Може ли да очакваме нови футболисти в Берое в близките дни? Мисля, че не. Тоест за матча с ЦСКА ще до матча с ЦСКА ще продължи да работи с тренера? Не ми е приятно да коментирам тия въпроси. Те първо не са от моята компетенция и след това само се губи времето с това нещо. Ние трябва да се концентрираме върху състоянието на отбора и да подобряваме каквото можем в играта и в състоянието физическото на отбора. Другото са празни приказки само. Спорт в тактически аспект, доволен ли сте от представянето, изразихте след матча с Арда така недоволство от това, че как се представя отбора най-вече в офанзивен план, но и в матча с Арда създавате много положения, не успяхте да реализирате нито едно факт. Но и днес бяхте по-активния отбор, който повече създава. Бяхме, ама до 65-та, докато имахме някаква свежест. След това, не знам дали знаете на какъв пост играе Полиезе, наложи се да влезе нападател. Но трябва да се справим.